Какво му трябва да види кой е Исус? Той има. Има финанси, има положение, има абсолютно всичко. Когато четем тези стихове, някакси нещо ни подсказва и казва, че Захей е искал някаква промяна. Искал е нещо да се случи в живота му. И може би много от нас в момента искат живота им да бъде различен. Нещо да се промени, нещо да се случи. И може би си мислиш в момента, че ако отидеш някъде, ще се случи или ще се промени. Може би си мислиш, че ако се преместиш, може би си мислиш, че ако отидеш на друго място, може би си мислиш, че ако имаш други приятели, животът ти ще се промени. Но истината, скъпи брати и сестри, е, че не къде отиваме, не как отиваме, но важното е с кого ние се срещаме. С кого ние се срещаме. И това любопитство в Захей да види Исус ме кара да мисля, че е искал или е мечтал някои неща в неговия живот да бъдат различни в живота му. Защо от това любопитство? Защо това любопитство? Ако не искаше нещо да се случи в живота му, да види Исус, кой е този човек? Искаше да се случи нещо в живота му. Може би си е мислил, че ако види Исус, нещо може би да се промени в живота му.